мач имаше тук, но играта продължава. Минев. Центриране. Но бе, Капов сега. Рейнвелищ има удар. Задържа топката. Центриране. И малко не достигна на Георги Минчев. Дясно се развива атаката. Центриране. Костен Андонов избива. И Греда. Греда за Руси. Добре, успя да се... Ох, ей, какъв... Центриране. И сега може би 1-0. Да, точно така. Реан Даскалов бе оставен непокрит. И след като и вратаря се обърка и остави вратата си без опека, Реан Даскалов открива резултата 1-0 в полза на Царско село. Отбелязваме 52-а минута. 1-0 в полза на българския тим. За съжаление обаче там има някаква контузия в българския щаб. И вече са близо до наказателното поле. Удар. Да видим. И това вече е 1-1. Успяха да издебнат българската защита и с няколко паса руснаците изравняват. Автор на попадението е Антипов. Отбелязваме 73-та минута. Царско село, Сибир-Новосибирск, 1-1.